Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ и с нейното единствено все още безименно предаване. Предаване, в което обаче се опитваме да казваме нещата такива, каквито са, да не лакираме дежурните истини, да не се опитваме да преобръщаме реалността, водени от някакви тъпи клишета в главите си. Точно поради тази причина днес ще се занимаем с една тема, по която смятам, че няма да срещнете адекватен анализ, особено в среда, медийна среда като българска, като българската, където провинционализма, за съжаление, идва малко в повече, когато говорим за глобални процеси. Знаете онази мисъл, която смятам, че е правилна, че политик се убивал най-лесно с вестник. Именно медиите са силата, която трябваше да бъде коректива на всяка власт, да бъде политически коректив на политиката, на политиците. И точно заради това много дълго време за медиите се говореше като за четвърта власт. Тази власт не е записана в Конституцията, но понякога много по-силно от всички останали три власти, защото има силата на морала на своя страна, силата на истината, силата на разтърсващото обвинение, когато някой прекрачи това, което наричаме нормално. Смятам обаче, че от няколко години насам медиите, големите медии, не заслужават да бъдат наричани четвърта власт. Тъй като четвъртата власт се свлече съвсем доброволно до нивото на прислужваща слугиня на големите корпоративни и политически елити. И това си личи всеки път, когато отворите някой голям вестник или погледате голяма телевизия. Тези, които много обичат да говорят за стандарти за журналистиката, за обективност, да се оплакват от фалшивите информации, при първа възможност са готови да посегнат за същия инструмент, за да удовлетворят своите финансови и политически господари. И за да не бъдем голословни, ще илюстрираме това с един пример, който няма как да сте изтървали. Преди няколко дни излезе една история, абсолютно фалшива история, за Доналд Тръмп, за това, че американското разузнаване е имало доклад, в който се изяснява с какво го държали руснаците, като информация. Историята е пократителна и ако човек наистина се освободи от оковите на политическото мислене, веднага би схванал, че е пародийна. Тъй като в нея се говори за това как той наел две проститутки в Москва и ги накарал да уринират върху леглото, в което са спали Барак Обама и жена му. Разбира се, този сюжет е взет с едно от роман на Уудхаус, и точно поради тази причина не би трябвало някой да му обърне внимание, само че един път плъзнало в мейнстрим и медиите, подобна тъпотия получи статут на официална информация и CNN, гигантът CNN, съобщи за нея като официална новина. По-късно се оказа, че историята е поразителна, че това наистина е една пародийна история, тръгнала от сайт за такива иронични новини и подмятания. Влязла обаче в корпоративните мейнстрим медии, тя придобива изведнъж статут на истинска новина. И се стана така, че тези, които ги дават като пример за обективна журналистика CNN, наистина го обявиха като новина, която се е случила на практика. Тук обаче се появи нещо ново в тази история. Доскоро едва ли щеше да се намери политик, който да възрази или да тръгне в атака срещу медиите, заради това, че са пуснали такива големи новини. Само че Доналд Тръмп го направи. И го направи много показно и изключително интересно. На своя пресконференция той отказа да даде думата на репортера на CNN, който на практика изтеряса в опита си да му зададе въпрос. Доналд Тръмп няколко пъти се направи, че не го забелязва, после му каза да не бъде груб. Няколко пъти спомена, че CNN е terrible organization, ужасна организация, а най-накрая посочи с пръст репортера и каза: "Вие сте фалшиви новини." Този случай гръмна изключително много в американските медии и започна да се заговори за това как Тръмп води битка с големите медии и колко лошо било това. Но аз смятам, че чисто инстинктивно Тръмп усеща една нова линия в политическата система. Самият негов избор показва нещо, което тепърва ни предстои да разберем. Изборът на Тръмп в щатите беше страхотен знак за това, че хората в голямата си част вече отказват да вярват на големите корпоративни медии и не приемат описаната от тях картина за истинска. Всички медии в САЩ бяха на страната на Хилари Клинтън, но въпреки това хората избраха Доналд Тръмп, което показва, че имаме процес на трансформация на възприемането на медиите, който тепърва ще разбираме до край.
И Доналд Тръмп усеща нещо друго, че битката с корпоративните медии днес вече е политическа битка. Битка, която носи гласове, битка, която е битка за промяната на статуквото. Корпоративните медии са основите на това статукво. Те се опитват постоянно да го възпроизвеждат чрез редица, така бих казал, грубо идеологизирани материали, чрез редица статии, които не са достатъчно обективни. И днес хората чакат някой, който да тръгне срещу тях, а защото това те възприемат като част от новата, от битката за някакво ново състояние на политическата система. Корпоративните медии паднаха в прахта, защото отказаха да бъдат журналисти, а станаха слуги. В този смисъл, идеята, че чрез медийно влияние някой ще се опита да унищожи Тръмп, е изключително смешна и абсурдна. Тръмп живее от такова противопоставяне, тъй като именно то му дава допълнително гласове. И може би от тази история в България можем да си изведем своя собствена политическа линия. В крайна сметка тук медиите също придобиха усещането за всепозволеност, а много медии паразитират под идеята за обективна журналистика, докато прокарват откровенно идеологически послания и бабуват нараждането на някакви партии. Може би в България се чака лидерът, който да тръгне на битка с тях, защото това не е битка за свободното слово, а е битка за свободното слово. Да бориш корпоративните медии не означава, че си срещу свободната журналистика, а означава, че искаш да има истинска свободна журналистика, а не престорена такава. В света предстоят големи промени. Хората вече са настроени и ги чакат. И самия факт, че отказват да вярват на CNN, е показателен за това. В България при нас тези световни тенденции стигат малко по-късно, но аз твърдо вярвам, че рано или късно битката за различни медии ще започне от хората, защото зализаната олигархия, която сега е окупирала идеята за автентична и чиста журналистика, просто постоянно подменя нещата. Благодаря ви много.